Така, тук продължаваме. Поне ще бъдат доста докато не ми писне играта. Няма да... Не обещавам, че ще е приятно. Доста... Приятели ми казаха, че е много голямо. С 100 нещо нива ли беше, 121 ли беше. Не знам, може. They're using our lifeboat airlocks to attach their boarding craft. We go out and they come in. Clever bastards. Make them count. Keep it up. Няма да пускам групата. Мисля, че доста яко стана, тъй като вече почнаха горе-долу да ни гледат групата. В смисъл, не е много хора, просто нали, почнаха да гледате. Иначе преди имахме малко посещаване на профилите. Заради сега спряхме да гледате. Пък и съм се свинил с 8 и няма много голямо изблизък. Аз мисля да снимам на Half-Life 2, но пък ще направя Windows. Спокойно, няма да греши. Но обещавам, че ще правя това. Каза кеф игра. Извинете, че само с 2 минути. Все пак снимам с Фрапс. Ютубът ми е гаден и много бавно ще зарежда, ако конвентирам. Не ми се чака, не съм търпеливите хора. Няма повече. Играта мисля, че е доста стара. Има и нови Half-Life, но просто това е най-старата. Кога беше? 2000... Да, това ще е. Отново казвам, съжалявам. Просто казах причината. И сега, чао.